Какво става, момичета? Разкажете ми какво правихте последните 2 дена. Пълен отчет по минути. По минути? По минути. Ами, по минути не можем да ти дадем, но с Шарлот и Кейти обрахме една къща. След това те двете имат да ти разказват нещо. Полицаи? Ама искам Кейти да дойде. Ами, да. Те двете, когато бяхме трите, нямаше. Няма никакъв проблем, ще се оправим за нова време с това малко недоразумение. А имате ли свидетели? Не. Значи в такъв случай ще привикаме като свидетел Ропотамски, защото Ропотамски не е срещал пред къща, когато... Аз обясних всъщност да, ние се опитахме вече да го... полицай да му обясним, че вече веднъж се е случило, че алармата по този начин се е активирала, но той ни игнорира. Да, разбирам. Ще го осъдим. Не се притесняйте, момичета. Прекалено потън е бил. Саша му себе, мама. Не, сега ще дойде. Депче, блека, какво мога да ви помогна? Здравейте. Подготвяме една тъжба за входиране, за да се образува досъдебно производство и съответно се насрочи дело по нея. Необходимо ми е да ми дадете пълните имена на 2 служебни лица, срещу които е насочена тъжбата. Hello. 2 служебни лица. Да, единият е Трупър Рикус, а другата е Рейнджер Кая. Значи един е Уайлдър Рикус. Уайлдър Рикус. Момент само. Да. Остатка. Така, Рейнджер Кая. Кая Мун. Ето ви да видите, между другото служебния ми лиценз. Няма нужда да го взимате, само да го погледнете. Да се легитимирам и аз. Пожелавам ви успешен ден, много да ги хващате. Благодаря на вас, всичко хубаво и да пазите дамите, че заваля дъжд. Естествено, че ще ги пазя, ама аз хубаво ще ги пазя, ама те, вашите колеги, знаете ли какво са направили? Какво? Моите момичета са на адрес, изпълняват своите служебни задължения. Пред къщата ги чакат вашите колеги и ги пращат директно в затвора. Може ли имената на момичетата, за да погледна? Разбира се. Да, намерил го. Вписане като лобир на къща. Да, PlayStation-а и кутията с бижута са в кутията с доказателства, както и пръстови отпечатъци. Нормално да има пръстови отпечатъци, все пак. Да, разбирам. Ао, из цялата къща и в банята. Да, беше много див купон. Маса. Да, беше много див купон. Бяхме по стената, по земята. Да, има. Добре, ще входираме тъжбата, като я оформим. Трябва да я входирам при вас. Няма прокуратура действаща, нали? Не съм много сигурен. Левам можете ли да попитате, за да можеш съм... Можеш да отговориш. Сигурен. Дали трябва да входирам тъжбата тук или в прокуратура? Има прокуратура. Какво става на въпроса? Ами момичетата ми са били вчера на адрес и излизайки от адреса са били арестувани и изпратени на затвор. Чакайте. Значи те излизат от имота. Точно били така. Били от арестуване, така, на място на, по време на извършване на ареста. Посочили се дадна причина от полицай, извършващ този арест. Да ти дам ли номер на доклада? Да. Да ви погледнеш. Че ми звучи там много на място странно. Ни казаха, много потно звучи, много потно. По каква точно причина са били на имота? Е, те са проститутки, поради каква причина аз биха могли... Аз съм длъжен да попитам. Да. Тон. Е, аз се изсмях, не съм повишил тон. Прощавайте, че ме разбрахте грешно. Аз съм длъжен да попитам, това ми е предълно ясно, но да. Били са там по частен сеанс. Господин полицай, всъщност Кейти, всъщност Шарлот, това, което дамите ми казаха, че те са били уведомени, че ще бъдат задържани за 24 часа. И в следствие са искали да изчакат тези 24 часа, за да се срещна с тях и да говоря с тях по казуса. Вследствие на това са отказали моменталното налагане за мярка за неотклонение, тъй като са искали да се срещнат с адвоката си. Дадоха ни само 2 минути, за да дойде адвокат. Странно. Блейк, повикан ли е Рикус по случая? Не е повикан. Той е в момента тук ли? Абсолютно. Мисля, че е на банка. Е, бра. Трябва да се после, че го коментираме. Така. Той в момента изпълнява служебните си задължения. Ами, я моля ви за всички кадети да отидат пред гаража или капитански офис, моля ви. Новобранките. Готини са кефът ме. Давай, ама издава. Не е редно. Не е редно, да. Макар, че ние минахме покрай там и видяхме. Да няма значение, нарушава се полицейска дискретност. Така. Ами добре, това, което предлагам, господин Имп, най-вероятно познавам се. Точно така. Фрейтор Денпорт съм. Предлагам да изчакаме господин Рикус, който е главен състав с доклада, старши офицер на случая. Да изчакаме да приключи с техния случай към момента, който имат и това да се обсъди.
защо са взели тези крупни мерки срещу госпожицата. Ма вижте се, аз не смятам, че има нещо за обсъждане. Ние просто ще си подадем тъжбата и ще се заведе дело, нали? Като се образува досъдебното производство, ще се съберат доказателството. Ако искате, бихме могли да говорим за някакво споразумение извън съдебно. Аз нямам нищо против. Вие ако прецените, аз не съм пряко замесен в случай и нямам право да вземам конкретно решение по този случай. Добре, може би в такъв случай. Аз не знам как работи вашата... Как е вашата практика? Дали това досъдебно споразумение трябва да бъде обсъдено с господин Уайлдър Рикос и с госпожица Кая Мун или с виш полицай? Трябва да бъде обсъдено с полицаят, съставяща рапорта за инцидент за случилца. Добре, разбира се. Ами в такъв случай, ако можете да ме призовете, когато те са свободни за разговор. Да, аз съм телефонен номер. Мога да ви свободя, ако е удобно. Разбира се, да. Успешен ден, господин полицай. Успешен да виждаме. Вечер. Мале зимата колко бъде. Влизам по светло, излизам по тъмно. Момичета, склонни ли сме да им предложим досъдебно, извънсъдебно споразумение? Ами, както прецениш ти? Ако отменят глобите и сплатят обезщетение в рамките на 10 000... Аз викам и да ни го премахнат от досиетата. О, да, задължително. Значи премахване от досиетата... 10 000 обезщетения за причинени вреди и пропуснати ползи и 5 000 за мой адвокатски хонорар. Ако се съгласят на това... И трябва да се съгласят. Като цяло повтаряха само много си вярвате. Беше искрена злоба. Да, виждаше да. Се в очите. Няма страшно, който злобее плаща. Да. Не знам, аз усетих от Рикос някакви много злобни вайбове. Защото иначе ще ги осъдим за 6 пъти повече.